Елеганс и балет Тел Денс. Благодаря ви, момичета. За мен е огромно удоволствие да ви представя първата самостоятелна песен и клип на следващия ми гост. Завладява сърцата на журито и публиката в България, търси таланти, изиграва блестящо главната роля в мюзикъла Кабаре на сцената на Музикален театър София. Представям ви Мариета Петракиева и песента «Любовта ни спасява». Вярва, че ще може всичко непростимо. Ревност и тревога след да разделиме. Бяла ще остана вечно твоя несравнима. Бяла За мен е огромна чест да поканя тук в шоуто Мариета Петракиева! Боже, право ме зашемети с песента и с визията. Страхотни си, Мариета! Здравей, Маско! Много ми е приятно да съм в твоето шоу. Отново гост! И на мен. Значи винаги, когато дойдеш тук и си участвал и в нашите празнични програми, винаги си внасяла много светлина и топлина. Ще ти издам една тайна. Дами и господа, в живота, в професионалния живот, не в личен план, в професионалния живот има две жени, които са ми много на сърце, които много ги обичам. Едната е Вени от Трио Елеганс и другата си ти, Мариета. Наистина ли? Абсолютно. За мен е чест и удоволствие, че по този начин ти въздействам. Ами да, един ден най-вероятно ще се наложи да разкажа за моя професионален живот, как е минал, как е протекал и просто последните 4 години, особено в тази музикална сфера, вие двете сте страхотен балансьор. Ще ни пишеш ли в твоята книга? Ще ви напиша, разбира се. Благодаря.
моля те, да поговорим за тази прекрасна песен. Първо разкажи ни кой е автора на текста, режисьора и така да навлезем малко в подробности. Тази песен е по музика на Краси Гилмезов и текст на Явор Кирин. Един страхотен тандем и екип, бих казала, които съвместно имат изключително много песни, които са се превърнали в хитове през годините. И как аз съм, Краси е страхотен. Да, съм изключително щастлива, че имам възможността да се докосна до тях и тяхното изкуство. А кой е режисьор? Режисьор на видеото е Васил Стефанов и неговия екип. Те също направиха изключително Не, клипът е много, видео. Много добър. Много добре е направен. Просто, а къде е? Извинявай. Дали е тайна, де? Къде е снимано? Видеото е заснето в София, в студио. Да, така е търсено специално заради и цялостната идея на клипа. За него направихме една изключителна хореография съвместно с Таня Кацарова, която е солист на балет Арабеск. Боже, това е много сериозен проект. Абсолютно, да. Много сериозни... Композитор, па текст, па режисьор и хореограф, защото повечето, нали, си ги снимат сами и така. Да, нашата идея беше и да покажа танцовите си умения в клипа. Затова се обърнахме към Таня и положихме много усилия и всичко това беше свързано с много упражнения, тренировки. Браво, защото повечето наблягат на това да покажат гласовите си данни, нали? Ти явно искаш да покажеш, че всъщност артиста трябва да бъде многогамен, т.е. да може да прави много неща. Да, един артист трябва да бъде комплекс от качества, които протежава. Има ли специално послание текст, който е в песента? Вярвам, че ще можем всичко непростимо, ревност и тревога с теб да разделиме. Бяла ще остана, вечно твоя, несравнима. Посланието е на песента сериозен е много... текста. Да, сериозен е текста. А посланието, на което носи цялостната, целият текст, цялостната визия на песента, е да докосне душите на хората. А в, особено в тези времена, в които в момента се налага да живеем, предвид всички забрани, COVID и така нататък, и не можем да се докосваме, тя е предназначена да докосне душите на хората. И да... Всъщност, да ни напомни... Такава, ти такава посока беше заложила на автора ли? Защото предполагам автора е имал... Не знам как сте работили, но понякога авторите имат нужда от някаква посока. Т.е. самия изпълнител да каже, искам да е така, в това направление, текста. Или просто автора ти каза, Мариета, имам една поезия. Дали можеш да облечеш с музика и да изпълниш? Кой вариант? И двата се съчетаха. Знаеш ли, в момента, в който се запознахме с Краси и с Явор, нашите енергии и въобще начина ни на мислене като музикално мислене изключително много се съчетаха. И в момента, в който и Явор показа текста, и Краси музиката, аз... Каза това е. Аз казах, това съм аз. Това е моята душа, това е моята същност, това е... Това съм аз. И нямаше... Прави впечатление, че казваш това съм аз. Тоест, трябва ли да се отъждествява самия изпълнител с мелодията и с текста на едно произведение? Аз мисля, че самия изпълнител с всяка една песен все пак трябва да сложи частица от себе си в нея, за да може хората да я възприемат още по-лично и още по... Това е интересна гледна точка, защото аз си представях, че всъщност има композитор, има текстописец, който казва, е, това сме направили за тебе, ти си сега на ход да го направиш. Обаче, виж, ти открехна завесата нещо много любопитно. Дали то ме доближава до вашето произведение, т.е. до вашето творчество, или по-скоро ще стои така извън мене, ще гравитира и няма да докосне мене, пък ако не докосне мен, най-вероятно аз няма да зараза и слушателите. Всеки изпълнител има различен подход на работа. Това е твой подход на работа. Моя подход на работа е това да се придържам към неща, които
приемам вътрешно, неща, които носят послания, искам да предам на хората, което, разбира се, може да се случи и с бързи песни, и с други стилове. Всеки си избира начина, по който иска да се докосне до хората. Да. Аз сега ще отворя една скоба извън анализа на текста. Не ревнувам от Валери Миленков, актьора, който участва в клипа. По никакъв начин не завиждам. Даже бих казал, че съм много щастлив, че аз не участвах в клипа. Но ще ми мине. Ама и аз мога да ходя като него. Ей, по-нисък съм, де. Но някакси, моля те, следващия проект да си спомниш за мен. Ако ти трябва... Ще има и комична песен. Ами ако има някаква празнична комична песен, мога да изиграя. Може би там би паснал по-добре. Ей! Валери Миленков е изключителен човек. И също е солист на балет Арабеск. Той просто носи цялата тази аристокрация в себе си. Чимо, че носи така професионализма със себе си. Абсолютно. И остават ни последни секунди. Какво предстои за теб от тук насетне? Ами вече втората песен е готова. Предстои да направим видеореализацията й. Мисля, в проект е и трета. Тоест тази година е твоята година. Е моята година. Насочила съм се към Марията албум. Марията Петракева. Ами време беше, бе. Време да, беше. Беше време, да. Даже... Абе, всъщност, съдба е това. Благодаря ти. Дами и господа, за мен беше огромна чест да ви представя Марията Петракиева. И така, дами и господа, с вас ще се видим веднага след рекламите, защото тук на гости ще влезне в студиото моя Адаш. Питате се кой е Адаш? Васил Петров.